Пловдивският екипаж Георги Гераджиев и Георги Гаджев се класираха втори в румънското рали Делтата на Дунав. Част от екипа сега е при мен. Георги Гераджиев, автомобилен състезател. Казваме му добро утро. Добро утро. И така, нека сега да кажем след този успешен финал какво е крайното класиране. Да ни го обясните на хората, които не сме познавачи в тази сфера. Да, значи рали Дунав Делта, така нареченото, ние му викаме на български Делтата на Дунав, в град Тулча, Румъния, беше кръг от европейското рали Трофи, което е подразделение на европейски рали шампионат. Това е автомобилно състезание, което се провежда на макадамова настилка. Миналия уикенд беше в Румъния. Ние участвахме заедно с още 53 стартирали екипажа. В нашия клас бяхме с още 5 екипажа, но реално ние се борихме за генерално класиране в автомобили с един двигателен мост, с едно задвижване. Реално нашият автомобил е Ford Fiesta клас R2 и е 1600 кубика. Това е един много популярен автомобил в момента и така да кажа, един много популярен клас, клас R2, клас, в който в Европейския рали шампионат карат всички млади пилоти, които искат да пробият на сцената. За нас това е един достъпен автомобил и затова нашия отбор участва с него. Беше страхотно състезание, успяхме да се насладим на максимум, въпреки че това беше първо за годината. Ни бяхме карали от повече от 10 месеца на макадам. Последно карахме в Турция миналата година, пак на кръг от европейското рали Трофи. Там, за съжаление, имахме проблеми с скоростната кутия и отпаднахме. Но в Румъния този път автомобилът беше перфектен. За първ път реално карах с този автомобил. В Турция карах с предходния модел на Ford Fiesta, по-стария модел. Де-факто състезанието започна за нас още в сряда. Сряда от обяд започна опознаването на трасетата. В Румъния трасетата са характерни с това, че са изключително бързи. Кара се между ниви и в гори, но реално трасетата хем са бързи, хем са изключително приятни за каране, защото макадамът е мек, няма големи камъни и можеш да караш доста бързо. Въпреки всичко имаше и моменти, където карахме между тясни участъци, които бяха заградени различни мостове, заградени с камъни отстрани, с бетонни блокове, което си беше доста рисковано и в определени моменти непредсказуемо. След този успех, всъщност, какво е мястото ви? Къде се нареждате? Ами, значи, как се води? Световната, европейската? Не, значи това е европейско рали Трофи. Състезанията в него са около 10 състезания в различни държави, в Чехия, основно в Турция, има в България, има два кръга също, в Румъния, в Сърбия. Ние не се борим за генерално класиране, защото това е просто невъзможно с нашия автомобил. Значи пред нас има много автомобили, които са 4x4 и на тази настилка нямаме реално шансове да се борим за първите места. Ние станахме втори в нашия клас за това състезание, седми в всички регистрирани за европейското рали Трофи, за тази купа, част от европейския рали шампионат. Така че за нас това беше много добро класиране. Реално ние отидахме за напасване на екипа, за тестове, да свикнем с автомобила. Първо рали за годината, естествено, не може да очакваш максимални резултати. Но всъщност се получи много, много добре. Просто автомобила наистина се кара много приятно. Въпреки че трасетата не бяха много подходящи за първо състезание, нали, толкова бързи, ние карахме основно на четвърта, на пета скорост. Така че не е много приятно в първите си километри с този автомобил да караш, да трябва да караш на пълна газ. Но справихме се, според мен, повече от добре. Със сигурност и резултатите го показват. Всъщност, при вас е наследствено автомобил, любовта към автомобилите и състезанията. Мислили ли сте някога нещо друго да правите? И може ли това да бъде професия в нашата страна? Ами защо не? Възможно е да бъде професия в нашата страна, защото България, според мен, е страна на неограничените възможности. Тук реално всичко може да се случи, всичко може да се постигне. Просто трябва и малко късмет да има човек.
Въпреки всичко, нали, аз съм го наследил от баща ми, защото като малък съм израснал сред състезателни автомобили и по трасетата. Тръпката е невероятна, само като чуеш двигателя на автомобила да ръмжи до тебе. Но естествено е трудно. Все пак става въпрос за един спорт, който е изключително мъжествен, но и много скъп. Така че тази комбинация за нашата страна е малко трудна. Ние обаче в Автомобилен спортен клуб Пловдив сме решили, че не е задължително да участваме навсякъде, просто опитваме се да създадем екип, който да участва на определени състезания, които са от по-висок ранг, защото все пак в Европейският рали шампионат или Европейското рали трофи стартираха 53 автомобила. Това нещо в България не се е случвало от може би 15 години, не е имало толкова участници. Значи последно аз съм карал в България с над 50 участника 99-та година. А защото е скъп спорт, за това ли всъщност като че ли се загубиха традициите ни? Ние знаем, преди имаше много ралита, които се провеждаха на територията на България, сега не знам колко са. Две, три? Не, в България има 5 състезания, но всички се организират изключително трудно. Все по-малко участници има в самата България на рали състезания. Просто не е толкова лесно. Наистина кризата си оказа влияние. Парите. Да, така е. Просто не е лесно да се организират всичките състезания, да има участници. В България все пак не е лесно финансово да се обезпечат такива участия. Но ние участваме навънка, защото има конкуренция, защото може да създадем екип, защото може да, как да кажа, когато се отвори възможност, да сме готови за по-голямо състезание. В България всички пилоти знаят трасетата, от години са едни и същи, няма как да се променят. Ние искаме и търсим нови предизвикателства. Просто тия състезания в Румъния и в Турция миналата година ни отвориха очите. Наистина там, освен че конкуренцията е много сериозна, удовлетворението е много голямо от завършване на едно такова състезание. Не е важно толкова къде ще сме в крайното класиране за европейско рали трофи, защото пак ви казвам, че не е възможно с нашия автомобил. Но ние отиваме там да се борим с други турски или румънски екипажи, които ще ни бъдат сериозна конкуренция и да изпитаме истинско удоволствие от битка. Тук в България такъв автомобил като моя, примерно, няма. Mm-hmm. Няма с кой да се състезаваш реално. Къде се подготвяте тук? Ами организираме тестове на различни трасета. Примерно около Черпан има макадамово трасе, което го ползват бъгита за автокрос. Там с наши приятели отиваме, тренираме, завъртваме трасетата. Търсим си различни пътища, които са черни пътища, нали, където може да си настроим автомобила, да разберем горе-долу какво да очакваме на състезанието. Mm-hmm. Така че много е трудно, защото реално ние нямаме толкова добре поддържани макадамови настилки в България. Има ли публика за автомобилният спорт? Винаги ще има, според мен. Значи, това е спорт, който в момента, в който вземеш книжка и вече си фен, няма как да си откажеш толкова лесно. Казахте момента, в който вземеш книжка. Как смятате, какво трябва да се промени, за да не се случва тази война по пътищата? Защо сме толкова безотговорни, когато седнем зад вулана? Защото ето, вие сте автомобилен състезател, но не само натискането на гъста е важно в този случай. Какви умения трябва да има човек, за да бъде добър автомобилен състезател и добър водач? Ами, преди всичко, да си добър автомобилен състезател, трябва да имаш култура. И все пак подготовка за това състезание. Ти трябва да знаеш, че автомобила на теб ти е важна в ходящата скорост в завоя, а не толкова, нали, смисъл не трябва да, смисъл изходящата скорост ти е важна, не толкова в ходящата, тази, която си влезнал в завоя. Тоест, печеленето на време в ралитата става от завой до завой, тоест колко дълго време ще даваш газ, а не с каква скорост си влезнал, колко бързо си влезнал. По-скоро е важно с каква скорост ще излезнеш от завоя. Така че според мен има много инциденти на пътя заради шофьори, които искат, но реално не са преминали никакво обучение, нямат култура на състезател, примерно, да елементарна култура да знаят, нали, че всъщност това нещо е много опасно.
ние караме автомобили, които са защитени с roll cage, с предпазна клетка и ние дори не си позволяваме такива неща да влизаме толкова бързо в някакъв завой, просто защото знаеме практически, че това е невъзможно да се случи. Така че според мен много инциденти на пътя стават просто от безразсъдни шофьори, които си мислят, че всичко е много лесно, всичко е една даденост и просто сядаш, караш и си готов. А реално трябва да минеш доста години обучение. Все пак всеки един талант иска шлайфане, така че няма как да стане изведнъж от днеска за утре. Тоест не бива всички да сме автомобилни състезатели на пътя, напротив. Абсурд. Съобразяваме. Какво смятате, че трябва да се промени в начина на обучение на бъдещия шофьор? Говорим за масовия шофьор. Трябва ли нещо да се промени, да се върнат онези старите периоди на обучение, когато се имаше различни видове шофиране, продължително време, а не за 20 дни да се взима книжка? Ами да, определено това е много важно, но според мен не трябва на шофьори, които нямат повече от 5 години опит, да се дава да карат автомобили, които са по-бързи. Просто все по-често срещано явление в България е да срещнеш младо момче с автомобил, който е над 300 коня. Това е автомобил, който аз бих го карал трудно на нормален път, на незатворено трасе. Камо ли момче, което да е на 18-19? В повечето случаи инцидентите стават именно заради неопитни шофьори, които са им дадени да карат автомобили от родители или по някакъв друг начин са се добили с тях, просто прекалено рано. Без нужното уважение към този автомобил, към околните шофьори, защото все пак ти на пътя не си сам. Аз на едно състезание мога да си позволя да карам бързо, да допусна грешки, но все пак на ралитата ние караме самички. Много рядко се получават застигания. Ние караме през една или през две минути. Така че просто абсурдно е наистина да си позволяваш лукса да караш бързо на градски условия. Те основно на градски условия стават или на магистралата. Нали, такива инциденти. Но ония ден, примерно в България, в Пловдив имаше такъв инцидент. Просто това е абсурдно. На червено миналия ден двама рокери също. Добре, вие внимателен шофьор ли сте на пътя? Да, бих казал, че съм внимателен шофьор, защото също така моята работа изисква, свързана е с доставки на масла, така че аз пътувам доста често из България и знам много добре, че все пак не мога да си позволя да карам бързо. Още повече, че доставям стоки, които, нали, все пак трябва да бъдат доставени цели. Така че никога не съм си позволявал лукса, нали. Като бях по-млад, разбира се, аз съм имал изпълнения, но все пак говоря за моменти, когато съм бил на 22-23 години просто. Това е било доста отдавна. Все пак и тогава в България не се караха много бързи автомобили. Казвам, че основният проблем в момента е наистина това, че много млади шофьори карат автомобили, които са прекалено бързи за тях. Прекалено рано. А какво трябва да се направи? В смисъл да се запише, че не бива да карат такива автомобили или... Според мен трябва да има закон. Закон. Според мен трябва да има закон, който да ограничава пилоти, които, в смисъл не пилоти, но шофьори, да имат правото да карат толкова бързи автомобили. Просто си. Инцидентът става за секунди. Добре, благодаря ви. Сега може би да кажете какво следва от тук насетне за вашия екип. За нашия екип в момента следва една подготовка интензивна, разглобяване на целия автомобил и логистична подготовка за следващото ни състезание, което планираме да бъде Рали Босфорус в Турция 24-27 юли, т.е. в края на следващия месец. Там отиваме с малко по-високи амбиции, все пак второ състезание за годината. Пак и от същата купа, пак е Европейско Рали Трофи. Така че ще се опитаме да направим още по-добър резултат. Добре, благодаря ви за този разговор и успех ви пожелавам.